За кое? Кордицепс взимам не постоянно, понеже аз вече не работя. Работех в Столична община, но сега вече не съм на работа и изнемогвам и не мога да ги взимам. И взимах кордицепс и се чувствам много енергичен. Мога да го потвърди госпожата. Единствен, който се качи в Китай на най-високата планина в Китай. Единствен от цялата група. Ние стигнахме там и казвам не, понеже тук и от цялата група само той. Тръгнал и то по такива там бяха какви... Ето с хората, кога бяхме на банкет. Да, аз не спрях изобщо и хора, танци, манци. И то от ръцете на Ибрахим. Ибрахим, значи, това беше любимец на Ибрахим. Да. Той го оценил като първенец по танци. Така че наистина има много енергия. Но в Китай това ми наистина много впечатли. Първото ние там се качихме на лифт, толкова висока планина. Ужас! Аз направо, докато аз с затворени очи, само да ни гледам долу. Се качихме. Там също трябваше да се качваме и ние се качихме до определена някаква площад, седнахме там в заведение и край. Казвах, тук ни мърдам. Само той тръгнал по някакви там такива. И само един човек можал там да мине. Те такива плетени, да? Плетени някакви. Разбирате колко е страшно над пропастта да вървиш. Мост? Да, мост плетен. Така и той така на спирала. Да. Браво, значи кордицепса има ефект. Има. А колко взимате? Колко хапчета? Аз бягам. Аз понеже нямам средства сега, по-рано взимах по 2, но сега взимам по 1, понеже нямам средства. Според средствата сега. Ти омега-3 взимаш и кордицепс също. Взимам и канали, взимам и други неща. Лишавам се от други нещата да взема. Приоритети. Имам простата увеличена също и сега уринирам много често и трябва да взимам мерки за нея. Камъни взимам, само че нямам пари толкова и взимам по едничко на ден. Сините превръзки. Ще изкараш? За простатата какво взимаш? Как? За простата увеличаваш какво Стига взимаш? бе, Гери. Какво ги правиш? Простатата трябва операция, ама като нямам пари, какво да правя? Ма не си шушнете, то кажи го на глас, защото това е много Тя няма интересно. глас.